И здравейте, тук сме с Саша. С DSPG, юху! Да. И аз съм Хрис. И тук скачаме. Коста, пиче! Да, извинете, че малко говоря на нос. Коста, играе в някакъв сървър, дет PvP-то е много яко и... Това е най-якият сървър български хора. Не е български. Значи е най-якият сървър. Той тук има PvP-то от всички, избираш си класи, тук трябва да се трепете. Ние сме джъмпър. Извинете, че говоря на нос, но съм малко болен. Даже съм много болен. Абе, бат, ти качи ли миналото видео? Какво? Качи ли миналия клип? Не, днес ще го качвам. Окей. Както виждате, смотания Хари не е с нас. Всъщност може и двата клипа да ги кача днес, не ми е проблем. Ма малко ще ми лагва. Да знаете, че Хари не е с нас. Да, Вие може да го знаете. със сигурност. Другия клип ще разберат кой е Сашето. Сашко Някак съм се аз. телепортира до нас, бе, човек. Ей го. Да му ще... Ела при мен. Не, той падна, той не може да се качи. За да дойде ли при те? Ето го, бе. Аз ще падна във водата. Паднах, бате! Какъв съм про. Ще дойда при тебе да ти помогна. Бата, убих го тоя. Шит. Омага, къде падна? Ало! Ало, да. И дами и господа, Мистер Пропър с помощта му е чудесна. Мистер Пропър! как паднах? Бате, аре, ние го препием. Кой е диамантения? Да. Ай, Виждам някакъв, който е на едно сърце. ти как ги разбираш? Виждам ги просто. Бате, аре, мри. Аз целя някакъв диамантен. Опа! Чек, пребих забеляза един... ме. Забеляза ме. Аз трябва да се кача някъде. Аз съм тук вече. Сега си събирам супичките. Бате, аре, умирайте, невидими сте. Да, тия невидимите са много тъпи, човек. Мраза ги. Има един горе на кулата. Джъмпър, аз ще го... Опа! Това съм масо, е. Ти там ли си, бе? Не Аз знам. вече скочих. Та хрима тъпа. Пиче, нали, всички, които ни гледат, трябва... в описанието на клипа Да, ще има линка, ще го дам. ще има, да, нали, IP-то на самия сервер, ако искате влизайте. Много е як. Много е готин, има Hunger Games Survival, има Hunger Games Survival, креатив, каквото искате има. Ала бала, всички Да. пустити, казари. Има и мацки. Мале, последния момент се телепортнах. Ще го видиш в клипа, един диамантен ме трепеше и в последния момент се телепортнах. Добре, джъмпъра е най-якия. Да. Напишете в коментарите, после като мръ, което няма да е много скоро, даже въобще няма да е скоро. Бате, мен ме убиха. Като се телепортирах и се скачах. Да знаете, ако играете тук, ние ви препоръчваме да сте джъмпър, защото той е най-як. Най-лесно убивате хората. Да. И вие сте сапорт с джъмпъра. Имате много яки бутушки, които, нали... Аз се телепортнах при тебе. Ще умра. Чакай, сте паза. Ела е тук на дървото. Качи се. Някак. Край. Умрях. Сега ще ви покажа героите, които напишете в коментарите кой е най-як. Такъв с
Айрон Броня и меч енчантмент на Knockback. Арчер не знам. Това е диамантен с братва диамантен. Джумпър е този, който Кнокър с меч и невидим. Флеймтровър е този с лък, златна броня и с лък, който изстрелва е флейм. Хаумен не знам. Не знам. Каквото съм ви казал. Аз ще бъда... Флеймтровър. И ако искате, като си го изберете тук с десен бутон, цъкате тука и после пак с десен върху копчетата и ви телепортира тука. Ей го, вижте, ама нещо, той е май хакер. Не е хакер. О! Не знам защо те бият повече демидж от оф. Искам да съм. Ето виждате. Ето виждате, това е... Май е... Добре, нека да ме убият. Умрях. И ще съм бате, мри! Гледай го невидимия се мъчи, ме уби. Добре, флеймтровъра и джумпъра са ми любими. Но с джумпъра съм много добър вече. Ей, точно ме уби, гад. Гад, мръсна. Затворени сме, трябва да го убия то. Не, мъртъв, умрях. Аз нямах шанс, аз съм джумпър срещу Найт. Бях затворен в малко помещение. Ето ти също ли си джумпър? Е, тук има един, отивай долу да го убием. Той е диамантен. Оф, как изкрещи. Това е тя. Това е тя. Сено може и да е мъж. Травести. С женствени мустаци. Бата, аз тя в тунела. Аз няма, защото съм джумпър. Трябва да се катеря по лианите. По дърветата, защото съм Какви лиани, бе? Някакъв джумпър ме бие! Прибих го направо. Бата, идвам. Шит! Флейм дропъра. Майкъл, бе. Аз тук си правя експерименти. И вижте това нещо, мога да скачам без... Като скачате така, като бъни хоп, ще ви взима демидж. Бата, пребих някакъв джъмпър. Добре. Той, който ви кара се телепортна и той докато му отие перата, аз го убих. Аз сега, за да оцелеете, ви трябва да супите, които ви хелват живот. Някакъв невидим ме трепе. Бате, преби го, те са ваши собаците тия. Невидимите, знам те, само като ги оцелиш с флейм тролъра. Те се виждат, те са като истински. Той е бил истински, не е бил тук. С ръка ли? Не бе, невидиме, ето го е. Бия го в момента. Не, това е джумпър, бе. Не, има и невидим тук. Матхарт! Трябва да се кача там. Бързо! Бате, на то джумпъра му взех демидж, като се телепортнах. То път ще бъда някакъв друг клас. Халман. Той е невидимия. Сега разбрахте. Халман. Той Халман е много добър човек. Ако държиш с ръка, никой не те вижда, човек. Аз така му ги трепам тайно като трол. То ми е третия най-любим. Даже ми е май първия. Защото аз съм трол. Фейс. Ама... То с шупички шиете, мангал. Това е безкрайно. Невидимостта. Това е якото. Сега ще ударя един без да ме види човек. Без да ме види. Това най-якия клас. Еги, аз ги тролвам. Аре бе. Бате, трябва да скача на дървота, ще ме приби. Добре, те си ударят. Раното ми не ме вижда. Гледай го. Удряме копет. Джумпър. Пак не ме вижда, той е за мене. Да знаеш, че... Мале, той е най-якият чемпион.
Човек, само аз мога да те видя, защото съм хак. Его! О, само ще видиш на клипа как ги тровам тия. И да знаете, че джъмпъра според нас е най-готин, защото като попаднете в Не. пажината, която е капан, и можете да се измъкнете с Ендър перла. Да. Сега ще видиш на клипа, ще го гледаш ли? Омага, то ме гони и ме трепа. А той даже не ме вижда, човек. Бягай, бягай, бягай! Аз ли бяга? Не аз. Омага, това не ви ли прилича на хуй? Бат, аз съм в тунела. Куросама е. Та-та-та-ра-та-ра-та-та-ра. Да, това е. Аре, бе, не мога да се кача по него. Сама е. Кубиши, иначе не лъжайте. Али Сама ти, али знаеш песента, бе? Не можеш да изпееш. Куросама. Не, бе, Какво викаш? нищо. Не я пей, защото ме изнервя много. Като някой човече. Омага, аз се Бато, кача на... бате, супер яко убих един джъмпър. Как? Аз сега ще ги трепам в нощта. Омага, удрям го и никой не ме вижда. То ме такова, бе! Ученцето мръсно. Бате, ще умреш. Няма, бе, човек, никой не ме вижда. Не ти, не ти. Аз съм Убива, бе, какъв е този хакер? Аркър. Бате, таз как ма Това прасна. е снайпер. Гонят ме някакви миндили. Бате, я ще бъда халмен. Аркър, бе. Халумен е труден, за да го разбера. Еса идвам. Халумена ти е... Споко ти е... То е нещо за трол. Сеш се? Да, Споко е добър. сега се връщам. Окей. Куче, бръс. Куче. Оцелих поне един. Сега... Ами, може би... Не знам, ама... Може би това ще е за клипа. Но само сега ще дойде да ви изпратим. Да ги изпратим. Тук като някакви сервитьори. Абе, почнах да говоря глупости. Саше? Саша? Какво е? Ами, да спирам клипа, Не, че кара още малко. Не, няма смисъл. То по-добре да го кача. Окей. Ами, това ще бъде за клипа. Чакай малко да дойда. Добре, бе, Сейно, няма смисъл. Това ще бъде за клипа. Надявам се да ви е харесало. И чао от мене! Знаете... Абонирайте се, коментирайте, харесвайте и чао!